Аз се казвам Александра, на 16 години съм от град Сливен. Реших да се включа в тази инициатива, за да мога да помогна за разрешаването на такива проблеми. Здравейте, аз се казвам Атанас, на 16 години. Включих се в това нещо, за да помагам за квартала, за проблемите. Здравейте, аз се казвам Мишо. На 16 години съм. Включих се в тази инициатива, за да може да се надграждам знанията и да покажа проблемите на квартал Надежда на другите хора. Първият въпрос и основната тема, която избрахме, беше дали ходят децата на годишен профилактичен преглед. Засегнахме тази тема, защото ако има определен проблем в здравословен вид, ще може да започне превенция в ранен етап и лечение. Установихме, че много от пациенти не са информирани, че трябва да водят задължително всяка година детето си на годишен профилактичен преглед. И повечето лекари не са информирали пациентите си. Ако можехме да направим нещо, за да разрешим този проблем относно на недостига на профилактични прегледи, бихме, предполагам, помогнали по всякакъв начин да се информират повече лекари, как трябва и по какъв начин да обясняват на пациентите си колко важни са наистина тези профилактични прегледи. Нашия следващ въпрос и основна тема са сегрегираните училища. Решихме да засегнем тях, понеже в нашия град има такива, макар че са забранени от закона, по някакъв начин още съществуват такива. И искаме да разберем дали се наблюдава някакъв вид разделение в тези училища. Като за първи път беше нещо много интересно и много смислено за нас, защото почваме да се замисляме за проблемите, които наистина съществуват и допреди не сме си давали сметка колко са важните. Като сега вече почваме да мислим по съвсем различен начин и да търсим промяната в нещата, не само да ги наблюдаваме отстрани. Има нужда от някакъв вид подкрепа, за да може да продължи да се развива, а не да седи на едно ниво, каквото е сега. Подкрепа за развитие. Има нужда от хора да идват да комуникират с тях, да разберат в какво състояние се намират, от какво се нуждаят, по някакъв начин да почнат да им помагат, да им обяснат и на самите тях, нали, че и те трябва да поемат отговорност, трябва и те да решат какво да правят. Моето послание към младежите е да поемат повече инициатива и да се включват за промяна, за развитие и да помогнат на околните.